Здравейте, казвам се Валентин Беков от фирма Bonita Ефект, производител на опънати тавани Bonita. Ще направим една обиколка в нашия шоурум, който се намира във Варна, на булевард 3 март 22Б. Това, което виждате отгоре, е бял гланцов таван, абсолютна класика, подхожда на всичко, с лунички, след панелчета може всичко да се вгражда в него, тон колони, полулей, създава обем и илюзия, че е по-високо помещението. Точно до него, това е транслуциден таван с скрито осветление. Отгоре има монтирани LED барове на 24 на 220 волта. Може да се димира, може да свети топло бяло, студено бяло или неутрално бяло. И акцентираме на неутралното бяло, защото е най-хубаво за работния процес тук. Това са мат, бял и черен таван с вградени LED профили. И тук ще ви покажа в това ядрено куфарче имаме мостри на тези LED модули, които работим с тях. Може да има насочно осветление, може да има тип полилей, висящо осветително тяло. Всичко това може да се монтира на тавана. Просто ние го имаме като мостра в куфарчето и когато се избере клиента какво иска да се монтира, да му светнем само него и да му покажем. Също може да се димира, може да се сменя спектъра на осветлението, топло, студено, неутрално. Въобще доста сполучливи осветителни тела. Продължаваме в нашата зала. Това са ефектни тавани, които някои клиенти наричат сваровски. Долният таван, който е перфорираната част, му викат далматинче. Продължаваме. Имаме сиви тавани с топло бяло, неутрално, студено бяло, за да види клиента едновременно и да разбере кое как свети. Имаме опъната стена, тук, която също ще ви светна да видите как изглежда. Това може да бъде всичко напечатано на него. Продължаваме. Небе, принт, влагоустойчиви диоди отгоре. ПВЦ материал, който може да монтираме в баня, парна баня, басейн или така нататък. Можем да димираме също да намалим при нужда или да усилим, ако искаме по-силна светлина. И създава естествено едно много приятно усещане за едно сме сред природата. Продължаваме. Тук имаме много мостри с нашите материали, които сме направили за клиенти. Няма как да покажем всичко на самия таван. И последно стигаме естествено до най-важното. Това са бутилки вино от нашата изба в град Варна. Заповядайте в нашия шоурум и ще дегустираме от всяко вино.